Две коли изгоряха в автосервис в Шумен. Сигналът за пожара постъпил на спешния телефон малко преди 18 часа на 25 май. Авторабутилницата се намирала в местността Топхането и с огнената стихия се борили 4 екипа огнеборци. Потушени с 18 тона вода и със спасени от опожаряване две сгради. Две коли немска марка обаче са напълно унищожени, както и много техника и апарати. Изяснено било, че пламъците тръгнали по време на боравене с заварачен апарат от 50-годишен мъж от Шумен. Извършен е оглед и е образувано досъдебно производство за престъпление, при което по непредпазливост е запалено чуждо имущество. За него законът предвижда лишаване от свобода до 3 години.